Ние и малките шампиони от Славия, родени 2010 година, искаме да помогнем на един голям шампион отново да се върне на терена и да е полезен на футбола, както в България, така и извън страната. Нуждае се от лечение в чужбина, трябват му доста средства и затова това е нашата кампания към нас. Искаме да му помогнем. Деца, как може да му помогнем? И както казаха децата, 17777 DMS Владимир, благодаря ви, ще се радвам дори и най-малките възможности да му помогнем да го направим. Благодаря!